Ото показваш ораторски умения, заковавам те, поления златен кошум. Дига се много шум в този клуб. И аз сега ми кажи кой е най-добрият тип и як да звори. Да звори. Виж ме сега, аз съм клуба накрая вечерта. Чуваш ли, виж ме сега. Ще ти покажа много умения, само да бит и не ги обръсна. Нормално, тук е много по-населени, вишки, с глави наредени. Тиската. Айде, лети, кажи ми проблема. Сега. И да останеш основа. Веднага ще падаш на пода. Хей, бейби. Виж ме сега. О да, виж ме сега. Виж ме сега. Бейби. Ако трябва ми говори, надявам да се твърди твоите лъжи. Хей, бейби. Пълна улица, рибите се спират, като глутница от улицата идвате. И аз с тях, и не съм онзи, който бях. Няма знак шах и мат, бе да превръщам в трип. Само с един душ. Виж ме сега. И сега пробуди човешката ми сила. И слова. Точно гроба. Виж ме сега, бейби. Виж ме сега. Виждали Василев.